Господин Александров, първо, как сте? Как се чувствате? Добре, благодаря. Добре се чувствам. Заварват има на тренировка на сина ми. Когато има тренировка, всеки ден съм на тук. Така че добре се чувствам. Какви наставления му давате, за да наставления, стигне? Ня, наставления не давам аз. Има си треньор, който да му дава наставления. Нека да поговорим и за темата Левски. Много динамични събития в последните дни в вашия бивш клуб, в който направихте много силна кариера. Как ще коментирате последните събития и с смяната на собствеността, и на треньори, и на цялото ръководство? Реално погледнато не бих и коментирам, защото не съм вътре в нещата. Не искам да коментирам, защото сега, знаете, постоянно ще има спекулации за каквото е да е било. Така че предпочитам да не коментирам. Явно, щом правят смяна, винаги смяната е за добро. Да се надяваме, казах преди 4 дена, 5 в едно интервю, че Левски винаги е бил силен, когато е имало играчи порядъка на 7-8 и то много добри български играчи. В годините Левски винаги се е славил с добрите си играчи. Сега... И то български играчи, говорим. По принцип, в момента има много малко играчи. Така че да се надявам, че новата политика, която обяви и сегашния нов изпълнителен директор, ще залагат на българското. Да се надяваме да се случи това. Трудно е да се играе в отбор като Левски. Така че пожелавам им успех. Коя е именно тази трудност, която изпитват повече? Фенската маса. Напрежението, което се напрежението, винаги, напрежението винаги играе за първо място. Така че това си дава отражение на някои футболисти, защото има много футболисти в годините, които в другите отбори играят и като обличат синята фанелка, им идва малко тежичка. В Левски обявиха, че може би и до края на този полусезон ще изкарат без назначаването на силна фигура като спортен директор. Не искам, пак казвам, не искам да влизам в детайли, не съм запознат изобщо. Не са ли ви търсили за контакт нито от старото, нито от но затова не обичам да коментирам да и да се спекулира, защото знаете, всякакви, някой каже нещо и почва да се коментира, така че пак казвам, не коментирам. Но важно ли все пак да има такава фигура в футболни отбори, не само като Левски, но и големите футболни отбори, които са в момента в България, и ЦСКА, и Лудогорец. Колко е важно именно да има този човек като мост? Не говорим конкретно за Левски изцяло. Ми мисля, че не знам дали има нужда. Ако има нужда, спортният директор и треньорското ръководство трябва да гледат в една и съща посока. А и по принцип, и като ръководство всеки трябва да гледа да в една и съща посока, да имат еднакво мнение за футболисти, които се привличат, дали били българи или чужденци. Така че нямам представа. Новото ръководство ще си прецени каква да бъде политиката на... или собствениците си преценяват каква да бъде политиката на даден клуб. Един ваш съгражданин, Георги Дерменджиев, вече пое отбора. Какво може той да допринесе за това Левски да се върне там, където му е мястото всъщност? Ами, щом са преценили, че той е човека доказан шампион с Лудогорец, шампионски лиги, Лига Европа, така че не мога не искам да взимам конкретно и да казвам какво ще промени. Времето ще покаже какво ще промени. Но ще му е трудно, няма лесно. В отбор като Левски винаги е било трудно, който да му е било. Винаги публиката е взискателна, винаги иска отбора да е на върха, не се получава някой път. Но важното е, публиката е доволна от играта. Много е важно Левски да играе атакуващ стил, какъвто е бил винаги. Казахте, че концепцията най-добрата за Левски е да има ядро от български, добри български играчи плюс класни чужденци. Колко е важно обаче те да бъдат водени именно от българин? Вие сте бил футболист в този тим при различни треньори. Каква е разликата между това да бъдеш футболист при български и при чуждестранен треньор в клуб, какъвто е Левски? Това не можеш да го разбереш, защото всеки един треньор си има виждания, концепция на игра, тактика, така че това е много е субективно, не можеш да прецениш. При всеки един треньор, който съм бил в Левски, е бил добър, защото Левски трябва наистина да си добър треньор. Така че
това е всичко зависи от... По принцип всичко зависи, един треньор зависи от материала. А колко негативна роля играе за футболисти, когато за футболистите в много даден тим, когато има такова текучество, трима треньори? Много е лошо текучеството, много е лошо, когато и футболистите вътре не говорят на един и същи език. Много е трудно комуникацията. Така че аз пак казвам, винаги предпочитам да има повече българи и класни чужденци, разбира се, но не повече. Повече трябва да са българи. Трябва да се върнем на замени на както беше преди, по 7-8 българи и 2-3 класни чужденци. Тогава българският футбол беше и доста по-добър, доста по-жив. С какво смятате, че Павел Колев би помогнал на Левски като ръководител, чиято цяла власт на този клуб е в неговите ръце? Всичко ще покажи, пак ви казвам, бъдещето. Павел Колев си е заслужил това нещо с работа, която явно новите силни хора на Герена са преценили, че той трябва да бъде. Има виждания, така че бъдещето ще каже дали е правилно или не. Никой не може да предвиди. Но това, че ще се опитат да заложат на български играчи, е хубаво нещо. Но трябва да се намерят добри български играчи. Винаги, когато става въпрос за длъжността на спортен директор, се въртат няколко имена, едно от които е вашето. Моето. Христо Йовов. Слушам, че моето име се завърта. Много пъти. Затова казвам, не искам да го коментирам, никой не е разговарял с мен и не искам да има спекулации. А бихте ли се завърнал, ако ви поканят? Бихте ли имал нещо против отново да работите в синя клуб? Не, няма да имам нищо против. Така че, но няма нищо конкретно. Но ако има, бихте се завърнал. Естествено. Как виждате конкуренцията в момента в българското първенство? Левски така изостана, направи една много добра серия при Славиш Стоянович от 7, мисля, че поредни мача, след което обаче влезе в негативна серия. В борбата за титлата ли изглежда цените към този момент? Как мислите ви? Ами в футбола невъзможността няма, но Лудогорец е с доста гърди напред. Макар че Лудогорец не е, за мен не е същия отбор от както предишни години. Може би и там играчите някои може би са изчерпали, но там си има ръководство, се преценят. Но на този етап не смятам, че на Левски ще му е трудно да стане шампион, както и на ЦСКА. Но пак казвам, в футбол всичко е възможно. Едно е да говориш, реалностите са други. Аз мога да кажа, че еди кой ще стане шампион, но реалността да е съвсем друго. Така че време ще покаже, мачове ще покажат. Много коментирана тема, особено през този сезон, е и съдийството. Вие като страничен наблюдател може да си позволите реален коментар върху това, което се случва в българския футбол към този момент като съдийство. Как ви се струва? Имаше ли много грешки според вас? Умишлено ли се правят за дадени отбори? Това не може да го докажеш дали са умишлено. Не, смятам, че какъвто ни е футбол, такова ни е съдийството. Не смятам, че има голямо разминаване между футбола и между съдийството. Когато футболът е добър, и съдейство ще бъде добро. Смятате ли, че Левски може да се пребори с ЦСКА за второто място? Сините победиха вече един път вечния си съперник. Естествено, че може. Да се надявам, пожелавам успех. Така че ще видим бъдещето, пак казвам, бъдещето ще покаже. Поред вас, вие сте бил и футболист, тази смяна и на собствеността, и на ръководството, може ли се отрази психологически на футболистите в Левски, да им повлияе по някакъв негативен или пък дори по позитивен начин? Защото всяка една смяна... Тя монетата винаги има две страни. Така че, пак всичко, какво ще бъде утре, никой не знае. Може да е положително, може да е отрицателно, но може би повече да е положително. Как ви се стори престоя на Спас Русев? Успешен или неуспешен? Така, пак отново... Такива коментари не мога да давам. Не съм човек, който да прави такива коментари. А къде се обърка всичко в Левски? Защото и днес Кирил Вангелов каза, че всичко се обърка при Делио Роси. Говорихме и за вратарската криза с Валентин Захариев. Той каза, че отново там всичко се обърка. Всичките психологически проблеми са дошли. То е много лесно някой като си тръгне и ние българите обичаме да си оплюваме. Той е бил... Там на момента е трябвало да, които са били хората водещи, да преценят къде са сгрешили. А тя като се обърне каруцата, нали знаете, пътища много. Така че не мога да коментирам. Не съм. А грешно ли бе според вас оставането му след загубения финал за купата?
И пак не искам да коментирам, да е било, имало си е тогава ръководни фактори, те са преценили, че той трябва да продължи. За тях е било правилно, така че аз не мога да коментирам тяхното решение или който и да е било. Добре, да поговорим малко и за националния отбор. Как ви се струва квалификационната група, в която попаднахме, на която лидер естествено е Англия? Какви са шансовете на България за класиране на голям форум? Ами, не е лека, но шансови си има. Така че, пак казвам, може да пожелаем успех. Добре се представиха в Лигата на нациите българския национален отбор. Така че, смятам, че ще е по-тежко, отколкото в Лигата на нациите, със сигурност.